Отношенията между големите търговски вериги и производителите на първични и преработени земеделски продукти винаги са били специални. Какво е специалното? Пазарни отношения, нищо повече, нали? Но не е точно така. Търговските вериги в общността, общо взето, имат едни и същи, може да се каже, трайни проблеми с производителите. Между търговец с голяма пазарна сила, обираш печалбата, с диктат върху хранителната верига и производител. Или както потърпевшите отдавна борават с станалото вече клише, те не извиват ръцете. Тази ситуация периодично налага срещи между представители на агробизнеса и големите търговски вериги. Да преговарят. Медиатор много често става Земеделското министерство. Особено когато цените на храните хвърчат нелогично нагоре. Всъщност това са едни срещи на добра воля, от които нищо не проистича. Червена точка печелят все пак от агроведомството. Проявяват загриженост, съпричастност към земеделци, животновъди и преработватели. Повод отново да говорим за това стана едно искане на Българската асоциация на производителите на оранжерийна продукция от Министерството на земеделието и храните да организират една подобна среща с техни представители и ръководствата на големите търговски вериги. Тоест от Сдружението за модерна търговия. Защо възниква тази инициатива? Защото и да им извиват ръцете, големите търговски вериги на стопаните, търговските вериги си остават най-желан, най-сигурен партньор за продажба на продукцията. Какво искат да се обсъди на тази среща оранжерийните производители? Защо? Познати проблеми, които най-общо се свеждат до това. На какви условия трябва да отговорят производителите, за да имат по-голям и сигурен достъп до щандовете на големите търговци? И доста доброто всъщност предложение – набелязваните недостатъци по хранителната верига да послужат за ориентир на управляващото ведомство, какви политики да се прилагат, за да стига по-голяма част от българската продукция до хипермаркетите. Всъщност това никак не е лошо, даже съвсем в унисон с растящия интерес на българина към българските земеделски стоки. Не даже заради някакъв пазарен патриотизъм, а заради грижата за здравето, знае се, че продуктите от Европейския съюз подлежат на строг контрол за остатъчни препарати. Дали обаче зеленчукопроизводителите наистина не знаят на какви условия трябва да отговаря тяхната продукция, за да влезе в търговските вериги? До каква степен невъзможността да се отговори на исканите стандарти е липсата на държавна политика? Въпроси и отговори. Предлагат ли нашинските производители на зеленчуци големи сортово еднородни партиди? Не. Защо? Защото не обичали да се сдружават. Имат ли те възможност да ги предлагат в подходящ търговски вид, опаковка, етикети с нужната информация? Не. Могат ли да поддържат постоянно качество? Едва ли. Иначе, кой иска да сложи на трапезата си на зелено обрани плодове и зеленчуци, транспортирани от стотици километри? Понякога се дават примери как в друга европейска страна търговските вериги определяли процент от местната продукция, която задължително да се продава от тях. Но дали българският земеделец ще достигне тези проценти? И тогава какво да прави търговската верига? Внася отвън, естествено, една година и после отказва договори. Държавната политика, дали тя не предоставя възможност за улеснен достъп до търговските вериги? Субсидират се групите и организации на производители. Да, вероятно има недостатъци. От плана за възстановяване ще се отделят 15 милиона лева за 7 тържища с пакетажни машини, хранилища за съхранение, лаборатории. Ще се отворят ли тогава по-широко вратите на големите търговски вериги за българските производители на зеленчуци? На колене пред търговците, но те на сълзи не вярват.
Това е.